Хайде, бойте! Не бързай! Остра! Остра!
Лево гърба!
трима! Трима на двама! Задна! Иба! Задна! Така задна! Спокойно, добре, ще дайде. Да, дай!
Пазио!
Thank you.
Близо. С него, Тони! Първо тяпка, взимайте, махайте! Браво! Добре, добре, така става! Ти си Шери! Пускай има между двамата! Ляво! Тони, айде бе! Стой, стой! Внимателно, Тонка! Къде е Тони? Я стои, баче! Ивака, Тони, вече! Виде! Пак внимай! Ляв! Пак паса! Ляв, ляв! Пак паса, пак! Айде! Сигурно, на сигурно! Браво, Бироче! Повтори, повтори! Сам! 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 Пиво, пирова сте! Браво, Бирока! Искай, Шери, нагласи се за ляв крак някъде. Тони, внимай! Шери, внимай да помогнеш отзад! Чета, лесно там, врата е един! Шери, искай, Шери! А, мамо! Има един човек с тина, винаги е бив. Браво, браво! Винаги, винаги. Готови го, приберете! Давай не буе, давай не буе! Браве! Мачка е! Файтър! Браво! Браво, Бироче! Върши ли го на някой въздух, който има готови въздух? Айде, давай, айде, давай! Биро! Бирал много си далече. Тони, лей ти. Не, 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 не,
Алекс, Аце, стой там, Аце, стой там. Джиро и ти си там, си добре, те ще дойдат. Те ще дойдат. Внимай само. Двама на кина, двама на кина. Кери на кина, давай. Браво, Ефо! Давай! Средата, средата! Ей, змея, гроб! Ей, давай! Го! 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 Ай, ме не се отказвай! Ай, ме не се отказвай! Не се отказвай, бе, ще правя! Айде! Само да няма да хора на гърба! Подсказвайте си, играйте като отбор, айде! Аз имам 15-2! Браво, Вероче! Браво, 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 идеално. Е, човек си. Аз съм. Е, па,
Дайте цеката да не се закачи там, ей! Близо! Или някой друг да е рита. Чисто, без фал! Без фал! Играем! Без фал, тема брата! Играй! Стигаме батинца, стигаме батинца! Айде, ало, бърди се, бърди се! Да разправа, ей, айде! Марио! Поглед по Марио! Марио, ай, Марио, стигай! Тръгайте! Дясно, бъдно, весно, весно, дясно! Ей, двамата! Вези напред само! Без фал, без фал! Марио, ти Марио! Браво, браво, супер! Добре, добре! Ей, ей, стига! Давай базове! Ай, база играме!
Arde! Ajde, ajde. Ibe, Ibe, ajde, Ibe, Ibe. Pomoge! Arde! Тој се признавам чето е. Силно долу, веси торсија. Аре, дясно, дясно. Ајде. Сам играј. Пази пастата. Брате, поблизо, леко, поблизо. Браво е. Браво, браво. Ајде, ајде. Сам Ива, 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 Ива. Ива! Светло, колко време има? 5 минути. Пазете се. Серго, топ. Хайде, Весо! Имаш, Весо. Дягай, Мето. Не така, момчета! Давай, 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 давай. Кой е там? Давай, Весо, няма. Стига, бе. Пак ти работа, мая. Обърни се, Весо, обърни се. Там, където няма човек,
Шери! Шери! Тръгни! Ефо, застени там! Бирол, искай! Бирол, застани някъде! Весе, изнена гридата! Весе! Ефо, не го бутай! Стига, стига, стига. Ефо, ефо, ефо.